полезно за... Много е вероятно и това да е. Пише, че просто начинът, по който се приготвя да стане до заместител на месото, при термичната обработка нещо става управление, от това била вредно. Бърът ядовете в вода и става обаче има Райка, по едно съжине Много съм го чела и няма нищо. Всякакви зеленолистни. Спаната и побривата се оказва, че всъщност желязото във тях е толкова микроколичество, че трябва да ядеш по 1 тон, за да добавиш. Във вода е ли това беше? Понеже има силна анемия по време на бременността и смислих, че Триваше го правил, обаче се оказа, че трябва да ям някакви места, лангле. На мен ми казаха, извинявам се, че ясно на мен за анемията ми казаха много сурови ядки. И сурови ядки, да. Това ми беше казал моята лекар. Важното е да се консумира всичко това източник на витамин С, така се трябва най-пълноценно от растителен източник. Масното е. Зърнените култури, защото е най-богато. Киноата и амаран много и примерно защото да кажем варено порто с ябълка. Това е страшно вкусно и именно, което казва витамин С. Витамин С, което е ябълки, Другото важно е да не пиеш чай, кафе, после приема на желязо. Да, това А знаеш къде е най-лесно усвоимото желязо? Какаото. Дайте стане за това да милка твърдипал. Разбрахте какво ми казвате? Разбрахте систем? Да, от 2 минути и 46 секунди снима. Е там. Виж Андрея, виж там. А така, дай на усмивка. Дай на усмивка. Да кажа. По-добре се усвоява. И другото важно нещо, не трябва да се смесва с калций. Кое мимо не чу? Храни богати на желязо и храни богати на калций не бива да се смесва, защото калций се усвоява с предимство. И така желязото не може да се усвои пълноценно от организма. Толкова пълноценно. Но това не касае милката с особено ако еде млечни, може да намали. Има едно асоциация птица, някаква птица там, която е в месо, нали, с млечни. Млечните намаляват примерно месо да се усвои на 100%, то усвоява само на 30% за млечно. Така че дори да ядеш месо, ако ядеш много млечно, може да доведе до загуба на здравето. Говорете, не спирайте, моля ви. През бременността бях с 130 нещо желязо. Тогава не ядях и млечно. Кой? Както зеленолистни и спирулина. Човек, мен е кацат, въпреки че намазан смисъл. А ядат ли те? Защото зелените са много богати на желязо. Гадка сорка си говори, защото попадна на човека просто. Не знам, но да, да, с къщата на почвата. Спирулина всякакви работи. Хлорофил също ми казаха, че молекулата в хлорофила се различава само по едно нещо от тази на желязото. И с хлорофил може да се вземе желязо. Така че вероятно да. Ма тясно желязо. И на калций също време не съм чела. Не.
дават си броколи. Да. Тия броколи, имаш началото тук точно. Правда? Да. Коя е храната, която аз питам за много здравословна? Членове синтетки не са много. Тези пятки са много. Да, тях знам. Дай ги забравите. Домат, ние пък ядем много домат, беше ми е много Любопитно у вас как се храните? Вкъщи това, което спряхме тотално всякакви преди. Само се години. И започваме да храним без да миксираме манче. Примерно да готвя месо с картофи или някакви редъци или картофи. Нещо там, зеленчуци или месо с зеленчуци. Не знам, така само от себе си, понеже Калина не обича такива манджи разни. Да, тя и хомогенни неща не яде. И от нея се учим и всички ядеме разделно вкъщи. Но това да се става сигурно не се дължа. Просто не е заради храната, поради други причини. Тук съм дебела, а тя снима филм. Аз мога ли да питам нещо от това? Не се хвана храни много здравословно, а мъжа ми страшно много обича сладко. Той и аз обичам сладко. Аз ли да ти задам въпрос и ти ще кажеш твоя? Коя е храната, която намирате за много здравословна? Къщи ли? Нашето или моето? Защото нашето малко се различава. Той цял ден на работа. Не, но по принцип аз ям моите си неща, които той обесен. Ядки ям, сурови ядки ям, плодове, зеленчуци. А заедно, които успявам да го накарам, може би е кафе и ориз. Това е едно от малкото неща. Друго. Не пържим и ние също, както тя казва. Варим, печем. А някой го душава? Да, ние си купихме орез, такъв му за фурната. И е много те на горения печките имат такъв дебелата, дълбоката тава. Слага една решетка, отгоре една фурна. Той е Кирил, понеже работи дори. И взехме такъв поред за фурната за пара. Аз имам какво да правя, защото аз имам... За фурна обаче. Аз имам стерилизатор на внук, който става да го питам и да си кажа. Винаги съм с отделните тези, като ги вгледате с моркови, картофи, риба става чудесно. Ние пробвахме. Ще сете ли? Да. Всеки ви казва първи. Пилешко, селешко. Аз слагам И такива малко по-киселнички. Ако ги направим и на пара, не си го представям как ще стане. Аз слагам водата и си слагам там лука. Защото, Кирил сега от време на време слага свинско, защото ние кистете ги гледат всички. Първо на малко вода. Ама нищо не бъде. Като гума малко. Пилешко, селешко или пуешко селешко. Ние спрямо се тук на много. Да не помагам. Бяха брава колата. Дълго време. Или 20 лет се чувствам. Не знам къде е въпрос. Мисля, по-бавно си качвате нагоре. Елена, ти ли Абе, ние всеки ден тук съм... И само... Репортера ще каже нещо. Вашето ми което е което смяташ, че не е полезно да мога да се промени? Ами, аз съм поизчистила. Единственото